Продължаваме с нашите срещи и обучения, посветени на успеха, лидерството. И през месец юли 2018, когато този разговор се състоява, ние фокусираме вниманието си върху лидерския успех, силата за успех, посредством акумулирането, агрегирането и мултипликацията. На български това е събиране, обединяване и умножение. Една от най-важните теми, които ви моля да имате предвид и съответно опорни стълбове в работата ни, се нарича заслуга. Снощи слушахте и съответно участвахте в тренинга за акумулиране чрез заслуги. Молбата ми е да си запишете английската дума merit или merit и да проверите в речниците, в енциклопедиите какво означава merit. На български най-подходящите думи, преведени думи, които и Google Translate най-вероятно ще ви даде, това са заслуги или заслуга, достоинство, достоинства, качество, качества. И така, заслуги, достоинства, качества. Ако има нещо, върху което един успешен човек има да се фокусира, говоря за вътрешно успешен човек, то е да се фокусира върху развитието на достоинства. Спомнете си, всяко нещо, което друг не може да ни отнеме. Нещо, което е присъщо, нещо, което е вътрешно за нас, нещо, което имаме от самото си раждане и с което ще си отидем. Нещо, което не могат да ни отнемат, докато спим, или ако сме лишени от свобода, или ако ни лишат от всичките ни собствености и притежания, ако се разделим с всичките си близки или претърпим някакъв голям провал, катастрофа, крушение, тези неща остават с нас. Качествата ни остават с нас, достоинствата ни, заслугите ни. Не говорим за заслуги, които обществото признава. Това са заслугите вътре в нас. Разбира се, това не означава, че ние не трябва да се занимаваме с заслуги и не трябва реално да правим нещо за някаква част от обществото или за цялата страна, нация, които те да ценят. Разбира се, че е хубаво да служим на света. Ето, например, ние имаме награди от Общината на София, имаме награди от Библиотеката на София, имаме сигурно над 7 или 8 признания за това, което сме направили. Имаме най-различни официални признания и от други институции или организации. Въпросът е, че вътрешната заслуга или вътрешното отличие, да, красива дума, отличие, е над външното. Това, което имаме да си спомним, че външното признание е вторично. То по-скоро е страничен ефект. Така че, когато акумулираме успехи, фокусът ни следва да бъде върху вътрешните качества и достоинства. Дори и да няма нито един човек, който да не ги признае. Всякакъв вид добри жестове, добри постъпки могат да бъдат сложени в тази група, в тази категория. Всякакъв вид добри пожелания, мисли, благослови и молитви, както искате. Добри планове, скици, чертежи, мечти, поеми. Ако щете правенето на картини, изображения или музика, които никой не вижда, също могат да са достоинства. Танците или тренировките, които провеждаме без първенство, без някакъв вид спартакиада или олимпиада, без някакъв вид световно или регионално или каквото и да е континентално първенство. Това също са заслуги, достоинства. Отличието е някаква форма на признание от група. А когато си посветен на работата си, в крайна сметка важно е какво за теб е фокус, кое е наградата ти или пък задачата ти от твоите наставници, от онези, които те тренират. Важно е кое е в техния свят. Важно е какво ти преследваш. И говорим за достоинства, които не се базират на външна власт, на някакъв вид суета или на публичност. Ако щете достоинства, става дума за достоинства, когато се занимавате с помощ, с благотворителност, с всякакъв вид благодеяния. Да нахраниш бедните, да дадеш храна на гълъби, това също са достоинства, да помогнеш на бездомни, да помагаш на живите същества, независимо дали поливаш пресъхнало растение или съответно храниш някакъв вид птици, независимо дали е пред блока или надалеч, да прибереш боклука от далечен плаж, да вдигнеш неща, които не си хвърлил, да помогнеш света да стане по-добър.
дори ако щеш да отвориш врата, да подадеш ръка на някого. Ето всички тези малки благодеяния. Можем да не говорим за огромна благотворителност. Нали? Може би не сме принцовете или не сме кралицата. Не сме известни личности, не сме публични личности, но става въпрос за благотворителност на малкия човек или малката съвършена невидима благотворителност. Невидимото добро, както го наричат в общината. Пиарите. Говоря за Софийската община. И така, merit. Искам да дам още малко информация за merit или за заслуги, достоинства, добри качества. Меритокрация сте чували. Много интересно. Изобщо меритокрацията, естествено, като всеки друг термин или управляват онези, които имат заслуги, това е отделно направление и изобщо вие може като феномен, като концепция да го разгледате, да го осмислите. Припомням ви, има общоприето мнение, най-общо в обществото или едно съглашение, ниво на обществено съглашение, какво една дума или една фраза или един термин значи. Но моята молба е да си дадете сметка, че разглеждането на значението е функция на контекст. И ако вие смените контекста си, ще имате представа за различен прочит. Например, заслугата на военните във военно време е нещо много интересно. Например, медал, почестите или съответно наградата, удостояването. Всички те са свързани с подвизи, с някакви героични постъпки. В мирно време пожарникари, полицаи, пазители или блюстители на реда също получават отличие, признание. Знаете обаче, че признанието по време на изпълняването на гражданският дълг или на военният дълг, признанието на света е функция на вътрешния подвиг. Вътрешния подвиг не е продиктуван от желанието да бъдеш възнаграден и да получиш медал. По същия начин, в мирно време, в военно време, заслугите на военните са различни и съответно на пазителите на реда са различни. Тези, които професионално работят това, тези, които са мобилизирани, обикновеният човек, който също може да бъде храбрец, може да открие своя героизъм, без дори да осъзнава, че в този момент извършва героична постъпка. Обикновен човек може да спаси 100 души или 1000 семейства. Знаете, обикновени хора спасяват деца по време на Втората световна война, спасяват евреи или невинни. Някой може да спаси, разбира се, дори стадо, или може да спаси музей, или може да спаси галерия. Това също е някаква форма на как да кажа, важна постъпка, която заслужава уважение, която заслужава респект. Едновременно с това меритокрацията е с различен нюанс, защото, например, в финансовите среди меритокрация е нещо друго. Например, в търговските организации много се цени правенето на продажбен обем. Тоест, човека, който е продал много, има високо ниво. Нали? Той бива обезпечен или бива възнаграден, например, чрез процент. И аз си спомням едно много интересно обучение в едно висше учебно заведение, американско, мисля, че беше в Станфорд, ставаше въпрос за иновации. И един от хората от Силициевата долина, доста успешен, бих казал, на инвеститор, може би ангелски инвеститор, така наречения, или така наречения рисков капиталист, venture capitalist на английски, разказваше за своята организация и за това как в един момент е намерил продавачи, които работят за него. Като продавач, разбира се, е много глупава дума, защото става въпрос за сериозни хора, които най-вероятно са на ниво на директор в министерство или дори замминистър или заместник-министър или министър, т.е. за много високо ниво подготвени хора, консултиращи, интелектуалци или както и да е влиятелни хора, не си представяме продавач тип продавач на обувки или продавач на хот-дог. Нали, говорим за sales person, т.е. човек, който работи продажби. Разбира се, тези хора може да са продавали лимонада или домати в детските си години, или да са продавали добитък заедно с баща си или с войчо си, или с дядо си на пазара в Тексас, но той използва нещо много интересно. Ако в организацията ви нямате продавачи или хора, които умеят добре продажбите, сте загубени. И нещо, което каза на студентите, беше много любопитно. Ставаше въпрос, мисля, че за магистри и магистърска програма и по-специално научно-технически иновации. Той каза, ако продавачите нямат
дупка за жетон, ако нямат слот за паричка, т.е. да пуснете жетон или пара в тях на гърбовете, значи не са истински продавачи. Малко трудно ми е да го преведа, но представете си касичка и дупката в касичката. Ето това е такъв тип отвор за монета. На времето може би си спомните, че телефоните така работиха, различни устройства работиха срещу монета или жетон. В момента плащаме паркингите или има така речените продажбени машини, вендинг апарати, машини, които работят по този начин. И така, вижте какво е меритокрация. Ако си търговец или ако си отдел продажби и ако нямаш такава дупка за пари на гърба, значи не си истински продавач. Какво означава това? Че не те блазнят продажбите и не те блазнят парите. Не се интересуваш от комисиони и от проценти. И съответно, един такъв човек, ето например аз съм учил маркетинг и съответно в компании, в които съм работил, за компании, които съм работил, въпреки че съм оставал независим спрямо моята компания, т.е. аз съм представител на моята компания, която е наета или съответно, която е сключила договор с други компании. Ние се предполага да подпомагаме продажбите и маркетинга на хората, но никога не съм бил достатъчно движен от парите. Аз лично ви говоря. И така, колкото и маркетинг да учиш, колкото и маркетингови стратегии, колкото и продажбени стратегии, ноу-хау да имаш, не те блазнят парите. Не, че не обичаш пари, не казвам, че съм отхвърлял пари, но и доста пари съм отхвърлял. Парите не са стимул. Някаква друга ценност има, която е стимул. Да, парите са ти нужни, да, харесваш добрия живот, но имаш и по-различни стимули. Тоест, санкцията, позитивната санкция, ако щеш, моркова е различен, тоягата също е различна. Какво казваше този човек? Че продавачи, които не се блазнят от проценти и които не считат печалбата за санкция, нещо друго ги движи. Това не са истински продавачи и такива хора не ви трябват. Говорим за заслуги. И така, във военните, в кръговете на военните, военно и в мирно време, заслугите и достоинствата са едни. В търговските организации заслугите и достоинствата са други. Например, има хора в големите организации, може би някои от вас знаят, които отговарят само за продажби на правителствени институции. И съответно, естествено, както може би се досещат, те са свързани с най-различни видове, нека да кажем, приятни преживявания. Можем да ги наречем пороци, можем да ги наречем корупционни практики, можем да ги наречем конфликтни преговори или конфликти на интереси. Има си специални хора, които отговарят за определени кръгове. Независимо дали става въпрос за висока или висша бюрокрация, дали става въпрос за правителство или дори за различни правителства. Има хора, които продават, например, много скъпа технология или много скъпи машини. Говоря ви за 7 цифрени суми. И можете да си представите кои са клиентите на тези видове апаратура за 7 цифрени числа. Има хора, които продават само на правителства или само на огромни болници или на огромни вериги, които естествено са свързани с така нещата реимбурсация. Говорим за огромни средства, говорим за многомилиардни печалби, не говоря просто за приходи, а за печалби, които се оценяват на милиарди. Тези хора, както може би се досещате, прекарват доста време в срещи, преговори, ресторанти, ходене на ресторанти, ходене на различни места, голф или съответно вечери, барове на високи места, по късни нощи, както съм чувал от мои приятели, директори на отдели продажби, особено международни продажби, за някои свои колеги, че имат железен черен дроб. Това са хора, които много пият, много ядат и какво ли не правят с други хора, за да се сближат и съответно за да създадат условия за сключване на благоприятна сделка. Обърнете внимание, това, което за обикновения човек е корупция или кражба, или това, което обичайните хора казват, ей, не се наядох тебе, за някой просто е натрупване на заслуги. Представете ли си? Тези от вас, които са правили бизнес с Русия или са познаващи хора, които са правили бизнес с Русия в съветските времена, знаят, то не е баня, то не е, това не са такива специални, как се наричаха тези, не върбови клонки, а от бреза, та парене, та тук, та там, та пиене от това, от онова, месо, риби, селедка, хайвери, жени, кошмар, консервни продукти, големи бизнеси, няма да влизам в детайли, но всяка вид бизнес по това време, особено на високо ниво, е свързан с най-различни инициативи. И обърнете внимание, дребният човек не разбира от това. Онова, което е за малкият човек е чудовищно за хората, които са обръгнали
в тези нива е ежедневие или еженощие и това са заслуги. Колкото и да е странно, тези хора са играли своята роля, макар и да не е най-красивото нещо на света, тези хора са играли своята роля в придвижването на договори, на капитали и естествено в създаването на условия. Нека да кажем за малкия човек, който може евентуално да си позволи да вярва, че всичко е чисто, почтено и той просто получава една заплата. Може би семейства им са хранени от това. Обърнете внимание, човек, който използва пороците и слабостите на другите, създава благоприятни възможности за обикновения човек, който запазва някаква форма на своята чистота, като всъщност осигурява финансов поток, инвестиции, субсидии включително, или пък продажбени обеми. Съответно, компанията успява да си плаща данъците, успява да си плаща съответно и някакъв вид заплати, обезпечения, социални, здравни осигуровки и така така. Какво ще се окаже? Ще се окаже, че всичко е на баланс, нали? И съответно заслугите и обратното на заслуги. Онова, което единия смята, че са заслуги, другия смята, че е грях. Можете да видите скандалите около Тръмп, може да видите скандалите, разбира се, в Русия около Путин, може да видите скандалите около всеки. Потърсете кой е Макрон, потърсете с кого си е близка Меркел. И така, около голямата политика има голям бизнес, около големия бизнес, разбира се, има големи сделки, големи интереси и всичко е на кантар. Не можеш да кажеш, че едното е само добро, не можеш да кажеш, че е само зло. Тоест, който размишлява върху добродетелите, разбира, че всеки от нас създава N на брой благоприятни неща и голям брой или огромен брой неблагоприятни неща. Въпросът е, че онзи, който е разумен, балансира. По същия начин, както във войната, ако убиеш един човек, това добро или е лошо. Ако той е от врага, очевидно е проблем. Но ти си защитил своето семейство. И така може да се окаже или семейство на друг човек, или кой знае, може би младите войници, и пък старите войници. И така, много сложна задача. Всъщност, ти какво правиш? Убиваш човек или запазваш града си, или спасяваш квартала. Сложна, много сложна е цялата тази идея и за повечето хора морала на войната е абсолютно непоносим. Войната е чудовищна. И когато гледам герои, или когато слушам военни да се изказват, аз не забравям, че това са убийци. И една част от мен винаги си казва, човече, даваш ти си сметка, че ти слушаш платен от държавата убиец. Едновременно с това този човек е герой. Някой трябва да живее с това. Той трябва да живее с това, но и аз не трябва да си затварям очите, че този човек е убиец. Един много близък мой човек разказваше за съдебни процеси, в които е бил свидетел. И няколко души е трябвало да бъдат разстреляни заради неговото решение или свидетелство. И този човек е трябвало да свидетелства с ясното съзнание, че тези хора ще бъдат разстреляни. Спомням си колко бях ужасен от това. Казвам, наистина ли ти каза, че тези хора трябва да бъдат убити? Да, трябваше да бъдат убити. И аз тогава задал въпроса, добре, не ти ли беше страшно, че ти си човека, който решава съдбата на този човек? И отговорът беше, умишлено не цитирам още информация, отговорът беше да, но това беше. Това бяха хора, които са гадини, това са ужасни хора, това са недостойни хора, престъпници, които са гаврили с, и казват с кого или какво, и съответно те бяха причината да бъдат убити наши, да кажем, бойни другари или съответно наши близки, мои приятели, хора, на които държим. И това са хора, които са подли и така нататък. Сега, дали това е било така, в смисъл дали тези хора са били реално подли или са смятали, че са изпълнявали техния дълг, обърнете внимание, от двете страни на барикадата, от двете страни на войната, от двете страни на воюващите, връждуващите страни, страни и среди. Да, от двете страни на гражданската война. И двете страни смятат, че са прави. И никога няма да забравя, или поне си мисля, че няма да забравя, преди 7 години на живо в една зала с един много голям психолог, който е бил и пастор, т.е. проповедник, разказваше за Втората световна война. И думите му бяха God me tunes. И какво ще се окаже? Че от страната, едната страна на воюващите, на коланите на едните войници пише Бог е с нас, а от другата страна на враговете, също на коланите, и на някои каски, например, или на дрехите пише Бог с нами. И така, какво ще се окаже, че едната и другата страна призовават Бога, за да може Бог да ги защитава и Бог да им помогне да убият врага. Кой е прав? И когато видите войните в Азия,
Близкия изток или в Африка, братоубийствените войни, масовите гробове, хората, които в едно село или в един град се избиват помежду си, с стотици, с хиляди, и двете страни са абсолютно убедени, че го правят за Бога. Дори не ви говоря за джихад, говоря ви за клане, за сеч, за, както го нарече един военноморски офицер, наскоро безумството, мъглата на войната, the fog of war. Просто използява един дух, който обсепва всички за кратко време. Просто ада излиза на земята и всички започват да се държат като абсолютно обсебени, ненормални. И съответно там стават най-големите зверства, ужаси. В известен смисъл войната е безлична, а тя е жестока. Говорим за заслуги. Коя е заслугата от двете страни на едно мнение? И така, още искам да ви кажа за заслугите. В крайна сметка нашата задача е да оценяваме собствените си достоинства, да ги развиваме, заслуги и качества и да търсим развитие. В образователните среди, в академичните среди, достоинствата са също различни. Да, за един цигулар, кое е достоинството? За един флейтист? Челистка, кое е достоинството? Диригента? Какви са достоинствата, които трупа един диригент, например? Или композитор? Помислете си, Панчо Владигеров или някой друг голям композитор. Ако потърсите невероятни композитори, украински композитори, например, в края на 19-ти, началото на 20-ти век, много-много интересни са хората, които втакават различни мотиви, либретисти. Кое е достоинство, например, за Вагнер? И кое е достоинството за един режисьор? Кое е достоинството, например, на Паисий Хилендарски? На един азбучник или някой, който създава буквар, рибния буквар, Софроний Врачански, например. Кои са достоинствата на българските поети, на възрожденските ни поети? Кои са достоинствата, например, на журналистите, на главните редактори? Виждате ли, меритокрация. Говорим за възнаграждението, признанието, за онова, което кара хората да властват или да смятат, че определен вид човек трябва да е на власт. Или че трябва да бъде дадена позиция на старейшина, на някой, който е опитен, например, в еснафите, в гилдиите. Съвсем различни са качествата и заслугите. Например, в ковашката работилница или златарската работилница, в работилницата на дърводелеца, кушничаря, в работилницата на онези, които тъкат плътове, тези, които правят вълнени плътове, тези, които правят памучни плътове. Това са съвсем различни качества. Ако потърсите имена на плотове, например, кои са най-скъпите плотове, можете да видите фантастични цени на плотовете, например, от алпака. Едни малки създания, много симпатични, като мини лами или като, не знам как да ги определя, има едни други същества, които викуме или вичура. Как се произнасят, не мога да ви кажа точно, но доскоро абсолютно забранени за стригане и съответно за правене на плътове от тях и на вълна. Има различни видове вълна. И вълната има различни достоинства. Животното има различни достоинства и медали. Цената на метър плат или на 10 метра плат. Колко струва, например, един плат? Кой може да каже колко струва един костюм? Всъщност това пак е въпрос на заслуги. Пак е въпрос на достоинства. Колко тежи една ютия, например, на професионален шивач? И така, във всеки контекст, това, което се опитам да ви кажа, има различни заслуги. В различните касти има различни заслуги, в различните семейства има различни заслуги. И една от причините, например, за това семейства да не се развиват помежду си, е точно това, че в различните семейства различни заслуги, качества, достоинства биват ценени. И много трудно един човек, който се е посветил на работа на полето или работа в работилницата, работа с физически труд, може да разбере добродетелността на човек, който е отраснал в семейство, в което всичко се върши на ум. Един човек просто стои на стол или просто говори. Достоинствата на говорителя или достоинствата на проповедника, достоинствата на мислителя, общественика, не винаги могат, или рядко дори бих казал, биха могли да бъдат възприети от човека, който смята, че достоинството е в грижата за растенията, или за доматите, или събирането на реколтата, или клането на прасетата. Много е интересно. Или клането на животните. И така могат да бъдат разказани различни истории, но всеки от вас има своята. Моята молба е да правите изследване в думите, какво означава всичко това. И ако щете, какво не означава също във вашия живот. Тоест, освен да разберете някакво общо значение, да разберете
и значението, което във вашия свят има тази дума, и да разберете какво сте правили през годините, какво сте трупали като възможности и заслуги на езиковеда, на философа, на ученика, заслугите са едни, на учителя заслугите може би същите, може би са различни. На Оксфордския речник, например, определението започва с The quality of being particularly good or worthy, especially so as to deserve praise or reward. Примерът, който са дали, Composers of Outstanding Merit. И така, качеството на това, да имаш качество, да си особено добър или достоен, да си заслужаващ. И особено в смисъла на това, че заслужаваш възнаграждение или похвала. И примерът е за композитори, които са с изключителни достоинства. Може да бъде добър характер или добра точка или добра характеристика, добра отличителна черта. Може да става въпрос за изключително представяне на изпит и така писмен или устен или по някаква друга дисциплина. Най-различни неща може да означава. От една точка на теологията, много важно, за мен особено, аз изследвам винаги теологичния аспект, знаете, теицентричен или деоцентричен, пневмацентричен подход. В центъра е духовното, в центъра е, ако щете, религиозното. Духовното е различен център, есенциален център. Религиозното, естествено, има по-различен смисъл за мен. Но ето, в теологически план, това са добрите постъпки, които дават пълномощията на някого. Особено за бъдещо възнаграждение от Бог. Някакъв вид награда, която този човек ще получи и тази душа ще получи от съответното божество или от самия Върховен Бог. Много интересно. Моля ви, направете си изследването по мерит, на латински меритум. И така, установете във вашия живот какви до момента добродетели имате и какви съответно искате да имате. И не забравяйте, че във всеки контекст ще ви трябва различна добродетел, различна заслуга. Например, заслугата за да отдели някой 27 минути да ме слуша една. Заслугата, например, за да може общината да ме похвали, или кметовете да пишат, или заместник кметовете да пишат някакви подкрепителни писма. Това са различни заслуги. Когато библиотекар каже добра дума за това, което правим, е едно. Когато учителите ни подкрепят, е друго. За това ти трябва да проявиш някакви качества, нали? За да могат учените да ти благодарят за нещо. Или семействата, или даден регион. По същия начин ти трябва да направиш нещо, което те да признаят. Обърнете внимание, за това трябва да работиш в тяхната валута. Валутата на композиторите е различна от валутата, например, на радиоводещите. Но е много по-близка между тези две групи, отколкото, например, валутата на един овцевът. Или, да кажем, един продавач на застраховки. И затова една от причините да не можем да се разбираме лесно е защото не разбираме езика на заслугите. А ако искате да разберете откъде идвате, проверете кои са били заслугите според вашите родители. Вижте кои са заслугите според учителите ви. И се опитайте да разберете в бранша, в който се развивате, или в индустрията, или както и да го наричате, в тази социална сфера, в която се развивате, коя е заслугата. Какво ви е нужно, за да може да живеете живота, който искате? Акумулирайте тези заслуги. И така, още малко. В християнството, особено католицизъм, говори за такъв тип заслуги, добри дела. И особено говорим за добрите деяния, които евентуално после могат да станат повод да получим някакъв вид помилване или някакъв вид награда от Бога. Много интересно в цялата тази огромна част в религиознанието, посветена на добродетелите и на добрите дела, качествените благодеяния, нека да кажем, има една част, в която се коментира това, че всички добри дела идват по благостта, по милостта на Бога и съответно те са проява на милостта на Бога. Тоест, ние не можем да свършим едно добро дело, а ние сме благословени от Бог да свършим това добро дело. Много интересен нюанс. И така, по благословите на духовните учители, на светците на това място, има деноминации, има школи, които казват, всъщност всичко добро, което аз съм направил, е доброто на моя учител или на моя майстор. Например, францисканците не могат да правят добрини, защото, какво значи те правят добрини? Франциск, свети Франциск прави добрините си през тях. Тоест, учениците може да са на стотици години
след своя основател. Но те вършат добрини по неговите благословии, в рамките на неговите достоинства, в рамките на неговата школа. Школата държи достоинствата, а аз просто ги изявявам. Аз съм инструмент на твоя мир. Кой мир? На английски има една и съща дума, между другото, както и на латински, за духовен учител, за духовен майстор, но тази дума е и за Господ. Точно както в България. Господ, български и господар. Господар означава повелител, означава и учител. Но и Господ е там. В корена на думата е Господ. И така, господарството и това да овладея някакъв вид благодаятелност, да бъдат чути молитвите ми, да е целебно или спасително молението ми, да кажем, или да умиротворявам хората, да отсъждам правилно, да ги облегчавам или лекувам, всъщност е функция на моята отдаденост или всеотдайност към учителя, към изначалния свещеник, проповедник на линията, която следвам. И това е нещо, което да имате предвид. И естествено, ако се замислите, добродетелите или спасителните дела на светците са абсолютно неотклоними и неразчленими от заслугите, достоинствата и качествата на самия Бог Син, съответно Исус Христос. Тоест няма светец, който да е постигнал святост, независимо дали е канонизиран или не. Виждате ли колко интересно? Говорим вече за the merit of sainthood, the saintly merits. Да говорим тук за групата на специалните заслуги, които всъщност са не просто на светите, те са на самия Бог Син. А и всъщност всички идват през Сина Божия. И ако четете Деяния на светите апостоли или съответно четете някакъв вид жития на светиите, включително на българските свети, ще разберете за великата вяра и всеотдайност на тези хора към Христос и вярата в Христос и съответно помилването през Сина на Отца, изпускането на Свети Дух. Включително, което прави така, според свидетелствата, включително исторически свидетелства, че хората да преминават през страшни изпитания, които ние обикновените хора бихме нарекли ужасни мъчения, инквизиция, изтезания. Тези хора успяват да преминат и дори, бих казал, не загубили ума си. Всеки от нас, който се страхува от най-древните неща, например, да излезе до магазина за хляб, или да си купи нова дреха, или да се обади по телефона, за да уреди някаква сметка. Всеки един от нас, който се стряска от получаването на поща или от звъненето на телефона, не знам как би си представил, примерно, да го горят с желязо или наклада, или в масло, или да го затрупват с камъни. И така, всички истории на всички религии, по всички части на света, изобилстват с такива изпитания, тестове на вярата и съответно, не знам дали сте се интересували от произхода на правото, но първоначално до 13 или до 12 век право не е имало. Който е бил прав и който е настоявал, че е прав и че не лъже, са го тествали и аз с врящо масло, и аз с нагорещено желязо, щом той не лъже, значи Господ ще докаже, че той не лъже. И така може да си представите как примерно брат ти спори с тебе и ти казваш ми добре, значи ние ще те затрупаме с камъни, примерно ще хвърлим 100 камъни по черепа ти, ти щом си истински, значи ще оживееш и ще оздравееш. 2000 камшика, никакъв проблем. Нали си честен? Ето Бог ще се застъпи за теб. Ние, примерно, народа на Лондон или там и на Съри или на каквото и да е, ние ще те накажем, а пък ти, щом си истински, Бог ще те спаси. Това също се упражнявало или било упражнявано естествено и в най-различни форми на ислям и така нататък. Затрупването, кладите и всякакви форми на изтезания, те също са свързани с заслуги. И можете да си представите, естествено, до какви кошмарни епизоди или извращения може да се стигне в тази посока. Ами ти като си чист, той Господ ще те запаси. Така, прекратяваме. Още малко. В будийската тема, прекратяваме с тази тема, нали, която беше с християнство и с заслугите на светиите. В будийската тема, между другото, когато се говори за заслуга в Азия, т.е. говорим от 8-9 век нататък, особено тибетските концепции, но нещо много съществено. Говорим за концепция, която е фундаментална в етиката и съответно говорим за всяка вид дейности. Вие сте чули така наречената добра карма. Добра карма, не просто добри дела, например да дадеш храна на гладния или риза на голия или подслон на пътника, но
добрите думи също се смятат за добра карма. И добрите изказвания, добрите пожелания са добра карма. А, това, например, да не всяваш раздори, също се смята за някакъв вид заслуга, добродетел. Всички благослови, всички молитви също се считат за, за такъв вид добродетел. Добрите мисли също трупат заслуги. Така че, вижте, нали, има си специално, естествено, контекст на всяка една от традициите. Естествено, че във всяка традиция има десетки, стотици подтрадиции, има огромно разнообразие. Време, място, обстоятелства, динамика, социокултурна динамика, социополитическа динамика, всичко това има значение. Естествено, не подценяваме динамиката и, както бихме нарекли, интерперсонална, интраперсонална също. Тоест, понякога единствената причина за, за нещата, които са случвали исторически, е просто неразбирателство между баща и син, или двама братя, или майка и дъщеря, или майка и снаха и така. Тоест, това, което ние знаем, че ни мъчи в живота, е мъчило хората и преди. Така че не е необходимо да придаваме много сериозно политическо или духовно или религиозно съответствие, значение на всичко това, което се случило. Може би просто това са си били семейни връжди, може би си е било някакъв вид проявление на Едипов комплекс или комплексна Електра. Ние не можем да знаем. Или можем само да предполагаме винаги в някакъв вид контекст, естествено. Но не забравяйте за целта. С това приключваме. Разгледайте заслугите в живота си. Дайте си сметка за заслугите на вашите родители. В крайна сметка, ако се замислите, ако не бяха вашите родители и техните родители, вие нямаше да можете да направите нищо добро. Може би ние няма да можем да кажем една добра дума на езика, който използваме в момента, или да разбираме, ако не са Кирил и Методий, или ако не са Свети Седмочисленици, ако не е Климент, ако няма Ботев и Левски, ако няма всички онези, които са уредили добруването на България, нейната независимост, да продължаваме да упражняваме български език, собствената си духовност, ако щете, правото на служба на български език също. Това са все, все важни неща. Борис, Симеон, най-вероятно техните заслуги са части от нашите заслуги. Помислете за това. Може би всяка заслуга, няма значение, може да съм измислил, може да съм Джон Атанасов, може да съм някое момче, което е измислил някакво супер приложение или изобретение, откритие. В крайна сметка някъде там може би е Хан Кубрат, може би е Хан Аспарух. Най-вероятно българските държавници имат заслуги, които са част от моите заслуги. Естествено всичко това е неочленимо или неразделимо, би го нарекал, точно както не можем да разделим мъдростта, може би, и любовта, и живота от мъдростта. В смисъл, давам елементарен пример. Можеш ли да обичаш, ако не си жив? Можеш ли да обичаш, ако... И така, окей, няма да се разсебам. Ако се чудите на картинката, тези от вас, които виждат корицата на, на този разговор или на тази беседа, ако видите над мерите имате нещо като купа, тя е символ на много неща, символ на съд, в който се събират добродетелите, но има един много интересен печат. Това е печата, за мен е много ценен, скъпоценен, особено към днешна дата. 2018 година, говорим за 11 и 12 юли, оспорвана дата, или 11 или 12, се смята за рожден ден, например, на учителя Петър Дънов, известен още като Бени Садунов. Може би българската духовност, или модерния New Age, или модерното вярване за връзката между теб и духа, независимо дали ще наречем божественост или някакъв вид Бог, но може би всички тези са неразделими от идеите и ученията на Петър Дънов. Преди малко видях, че Петър Дънов е най-издавания български автор и има най-много издавани книги, т.е. автора на най-много бестселери, представяте ли си? Невероятна история. Същия този Петър Дънов е завършил богословски факултет в Бостонския университет. И това, което виждате на тази купа, в която са събрани толкова много заслуги, може би на Хан Аспарух, в крайна сметка, ето и на Петър Дънов заслугите, са заслуги на този университет. И съответно на факултета по богословие, който, между другото, е факултет, свързан с Методистката църква на САЩ. И да, бащата на Дънов е бил проповедник, и да, във Варненския регион, може би още можете да отидете, може би някои от вас са били там, където е живял бащата.
Но, всъщност, Петър Данов има корени в православието. В последствие, естествено, той получава и съответната степен в този университет и в богословския факултет. Знаете ли какво се оказва? Не случайно сложих този печат. Това е печата на този университет, Бостънския университет. Че Мартин Лутър Кинг е учил в същото училище. Когато чуете пирешка супа за душата, Норман Винсент Пил, някои знаят, това е бащата и майката на литературата, посветена на позитивното мислене и на книгите, посветени на популярната психология. Доктор Пил, между другото, е родоначалник на това движение за позитивното говорене и позитивното мислене, но той е проповедник, той е пастор. И така, говорим за завършили или отличници на една и съща школа. И тези от вас, които са чували, например, че Дънов е участвал в спасяването на българските евреи, може би не знаят, че неговият тезис, с който е защитил с едно дипломна работа. Дипломната работа е била, аз, например, научих буквално днес, защото си направих едно малко изследване. Това е миграция на германските племена и християнизацията им. Християнизацията на германските племена. Може би е имал влияние. Вече защо и кои са влиянията, кои са качествата, вие ще прецените. И така, моля, работете по акумулирането на вашите добри достоинства, качества. Осъзнавайте, че всеки контекст е свързан с определен вид заслуги. В финансовата и търговската сфера заслугите вероятно са различни от тези на академичните кръгове или тези на производството или тези на управлението. Може би управлението на градове или управлението на някакви министерства, на държави. Мислете за вашите заслуги, развивайте ги, осъзнавайте ги, анализирайте заслугите на другите, правете връзката, наблюдавайте заслугите на най-обикновен човек, например този, който прави кафе. Естествено, този разговор е безкраен. Когато имате организация, екип, правете така, че всеки от вас да развива заслуги, да развива достоинства. Помнете за това, което говорихме и с нощи, за момъка, за героя, храбреца, който помага на животните, които после ще му дадат птицата перце, мечката косъм, рибата люспа. И когато има нужда героя, той ще мине през следващото си изпитание, само защото те ще му се притекат на помощ. Свещените животни, животните на силата ще се върнат. Добрините, които сте дали на другите, ще ви се върнат рано или късно и най-вече тогава, когато не ги очаквате. Не е необходимо да се виждат вашите банкови сметки, пълни с вашите добри депозити към другите хора. Важното е вие да знаете, че ги правите. Важното е да правите безчет добри дела и да натренирате психиката си, цялото си същество. Ума ви да създава добри мисли, речта ви да създава добри думи и добри речи. Естествено, тялото ви по възможност да създава добри обстоятелства за другите, да бъдете максимално полезни в това, което правите там, където сте и, разбира се, да създадете такава култура. Желая ви много-много заслуги, добри заслуги и припомните си, вашите заслуги са тези на вашите родители и на всичките ви вдъхновители и герои. До скоро, успех!